центъра на света. Да. Ох. Как да ти кажа, бата? Половината ми рота от тук. Горките. Боже Господи. Красотата ще спаси света. Красотата ще спаси света. Здравейте, уважаеми зрители! Слънце изгаря Стара Загора. Два отбора, които залагат на страстта и енергията в своето представяне, се срещат на стадион Берое. Берое!